Господи, и тази сутрин ние те молиме, извърши съвършенно делото си в нас. Делото, което започне в деня, в който ни се разкри. И те молим, Господи, от деня, в който си ни познал, до деня, в който ще ни приемеш в славата си, да не ни оставяш в нито една ситуация. Не ни оставяй на нас самите, не ни оставяй на другите, не ни оставяй на Сатана, не ни оставяй на света. Всичко това се молим в Твоето име, защото сме Твои. А на Тебе и на Твоят Отец и на Твоя святи дух, нека бъде слава и почито от сега и до и Църквата Божия казва Амин. Амин. Може да вземете местата си. Христос Възкресе! С този поздрав ще се поздравяваме в продължение на 40 дни. Такава е древната християнска традиция. И с този поздрав ще си напомняме, че има един, който е над нас, който бди над нас и ни води. Амин. И макар, че църквата има своите служители, има своите водачи, в крайна сметка всички ние сме се научили да следваме не просто пастира на църквата, а пастира началника. Амин. Така че който и пастир да говори, в която и църква да говори тая сутрин, дали е апостол, дали е архимандрит, дали е епископ или папа, той си остава агънце в Сталото Божие. Нека и тая сутрин да прочетем Словото Божие и погледа ни да бъде към пастира началника, онзи който възкръсна, онзи който живее до вечни векове и който ни води напред към себе си. Редно е в деня на Възкресението Христово отново да мислиме за събитията, свързани с Неговата смърт, с престоя му в гроба и Възкресението му на третия ден. Но понеже историята около ареста и смъртта на нашия Господ, а след това и Възкресението е една дълга евангелска история с много обстоятелства, ми се иска да прескоча много елементи и тази сутрин да се фокусирам върху нещо, което може би погледа ни не е, е отбелязвал, може би така духовните ни очи не са а, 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 разбирали. Иска ми се да взема един елемент от цялата история за Възкресението на нашия Господ и да говори върху него. А за какво точно ще се стане въпрос, ще разберем след като прочетем а, текста, който ще бъде така а, изходна точка за нашите разсъждения. Евангелието по Йоан, 19 глава, 38 до 40 или до 42 стих, извинявам се. Евангелието според Йоан, 19 глава, чета на глас от 38 до 42 стих. След това Йосиф от Ариматея, който беше Исусов ученик, но таен, поради страха от юдеите, помоли Пилат да му позволи да вземе Исусовото тяло и Пилат позволи. И той дойде и вдигна тялото му. Дойде и Никодим, който беше идвал по-рано при него нощем и донесе около 100 литра смес от смирна и алои. И тъй взеха Исусовото тяло и го обвиха в плащеница с ароматите според юдейския обичай за погребване. А на мястото, където беше разпнат, имаше градина и в градината нов гроб, в който още никой не беше полаган. Там положиха Исуса поради юдейския приготовителен ден, защото гробът беше близо. Амин. Това е последната сцена, в която а, ни се показва кръста. Това е момента, в който тялото на нашия Господ напуска кръста, защото по а, молба на Йосиф от Ариматея, знатен ученик, който е бил таен ученик на Господа, бил е юдейн с влияние и с добри финансови възможности, тялото на Исус е измолено в смисъл такъв на, на Йосиф от Ариматея е позволено да свали тялото на Исус и да го положи в свой собствен гроб, който е бил чисто нов гроб, в него не е бил, бил полаган никой и този гроб по стечение на обстоятелствата се е намирал съвсем недалеч от кръста на Исус. Така че в тази сцена можем да си представим или би трябвало да си представим свалянето на Исус от гроба, момента в който с помощта на римските войници, които са разпнали Исус и са причинители на неговата смърт, с помощта може би на най-близките му, за което не се споменава, но можем така да предположиме, с помощта на неговите ученици, може би Йоанн, който е бил единственият ученик, стоящ под кръста на Исус, и с помощта на Йосиф от Ариматея, Аримате, може би и негови слуги, тялото на Исус е свалено. Много от нас а, могат добре да визуализират свалянето на тялото от а, кръста, защото живеем в време, в което а, драмата на а, Исусовия живот и служение, смъртта му, разпятието, а, възкресението му са екранизирани. Много по-трудно е, когато човек трябва сам да си създава някаква картина за това, кое как е било. В интерес на истината, до, до началото на 20 век, когато вече се появява телевизора, появява се киното, създават се филми за живота на нашия Господ, хората, особено тези в средновековието, са си представили сцената благодарение на фантазията и на въображението на велики художници и скулптори, като Микеланджело, например. Едно от най-великите произведения на изкуството е така наречената Пиета, която е в Папската църква във Ватикана. Където Микеланджело от Камък е изобразил свалянето на Исусовото тяло и она е майчина прегръдка, с която Мария се разделя с тялото на своя а, първороден син. А, когато четеме текстове, е изключително важно да създаваме а, една картина в ума си, защото всъщност идеята на текста е да ни помогне да създадеме тази картина. Идеята е да се потопиме в контекста на разказаното, което е разказано доста пестеливо. Самия Йоанн ни казва, че Исус е казал и направил толкова много неща, че ако тръгне да се записва всичко, което е казано и направено, света няма да може да побере книгите. Което означава, че до голяма степен Йоанн е разчитал на това, което учениците или това, което учениците на учениците на Исус са знаели от устните разкази на, на, на свидетели и всеки път, когато се е разказвала тази история, изключително много неща са изпъквали в съзнанието. Едно от нещата, които а, не би изпъкнало във вашето съзнание, ако не се опитате цялостно да пресъздадете в ума си този текст, е градината. Казва се, че до кръста на Христос е имало градина. И че в тази градина имал чисто нов гроб, който никога не е бил употребяван. Това е гроб, който е дарен от един богат човек, който много преди да умре си е закупил гроб. И е искал да гарантира, че хората ще го помнят дори в смъртта му, защото гроба му е бил нещо като парк. А, вие знаете, че и до ден днешен от нези хора, които изключително много тъжат за своите близки, независимо дали са бедни или богати, инвестират изключително много в гроба. Особено когато някои хора са ни напуснали преждевременно и не сме го очаквали, техните близки много често изразят своята скръб, като правят възможно най-хубавия гроб, като че ли този гроб е, е, нужен на умрелия. Всъщност този гроб не е нужен на умрелия. Всички това много добре разбираме. Нужно е на онези, които ще отиват при гроба, когато пожелаят и ще си напомнят, че останките, тленните останки от техния близък е там. Не знам дали сте виждали гробове-гробници, гробове-паркове. Това се е правило в древността, особено когато хората са могли да си го позволят. Та всъщност оказва се, че един богат човек, който си е правил сметка да създаде хубава и уютна среда за онези, които ще дойдат на мястото, на което лежат тленните му останки или тленните останки на хората от негото семейство, решава да дари своя гроб на своя учител. Казва ни се, че до този момент Йосиф от Ариматея е бил таен ученик на Господа. Тоест, той е бил от хората, които са следвали Исус, вярвали са в Исус, но някак си е искал да запази своето положение. Между другото, Исус, и това е блага вест, между другото, има много явни, но и много тайни ученици. И това, че те са тайни, съвсем не ги прави лоши ученици. Оказва се даже, че той е таен и анонимен ученик, се вписва в картината в един момент, в който явните ученици ги няма, не са на разположение. И не е само това, а прави нещо изключително важно, изключително критично, в този смисъл, нещо решаващо, дарява гроб. Така че днес името на Йосиф от Ариматея съвсем не е анонимно. Между другото и Никодим, който в третата глава на Евангелието на Ян, съвсем в началото на служението на нашия Господ, води един разговор с Исус през нощта. И не успява да разбере съвсем какво Исус има в предвид, когато му казва, че той трябва да се роди отгоре, за да влезе в Божието царство. Тръгва, изчезва от сцената. Но ето, отново, дали е повярвал или не е повярвал, колко е повярвал, колко не е повярвал, какво е разбрал, какво не е разбрал, става ясно на края. Той носи 100 литра алое, което е с ценната а, а, билка или с ценния екстракт смирна. 100 литра. Можете ли си представите за какво количество говориме? Значи това не е просто зехтин, разбирате ли? Това е нещо, което се е употребяло за балсамиране на хора. И ако за един обикновен човек е трябвало литър два, за да се помаже тялото, тъй като с един литър може да помажеш не само едно тяло, но доста тела, представете си какво говорим за 100 литра. Разбира се, Никодим разбира, че Исус е цар и той заслужава царско погребение. Но отново всичко това е някакси а, в междулинието. Между и това е нещо, което ние трябва да се досетиме. Но интересно е, че Исус не само получава гроб, чисто нов гроб. Нещо, което всеки важен човек би искал да, да, да има. Поне в смъртта си да бъде уважен от Неговите ученици. Защото знаете, че преди часове е бил брутално убит и към него са се отнесли както се отнасят към престъпници, ама, а, ама от, от най-тежък характер. Нали? Той е бил убит с най-жестоката смърт. Не е имало по-страшно нещо от това, човек да бъде разснат в първи век. Не е имало по-страшно от това. И сега Исус получава почита, която заслужава постмортем след смъртта си. Божията мисъл, Божия промисъл е подредил абсолютно всичко. Някъде в близост до кръста има градина. И сега вижте каква смяна на пейзажа. От грозния кръст, пропит с пота на мъченика, с кръвта, която е текла от тялото му. Онова дърво, което още носи дубки от пироните, които са забивани за пореден път, тъй като не ни се казва, че този кръст е чисто нов кръст. Съвсем близо до това място, което е наречено Голгота, което означава лобно място, или на еврейски означава мястото на черепа, защото повечето историци твърдят, че Глогота е, било, ви, ви, е била висока скала, където близо до основния път към Ерусалим или един от основните пътища към Ерусалим са побивани кръстовете, така че а, онези, които са били разпнати от римската власт, да могат да бъдат видени отдалече, тъй като това е а, назидателна екзекуция. Тя не е просто екзекуция в скришно. Това е назидателна екзекуция. Та именно там, до това най-грозно и страшно място, където екзекутираните хора са били посмешище за близките си и посмешище за, а, а, за хората, които са ги познавали. Стои градина. Градина. И малко по-късно, когато учениците отиват на гроба, това е а, на следващата сутрин, тъй като знаете, в съботния ден по закон Божий се почива, не се извършва работа, а и онези, които искат да празнуват Великата събота, нямат право да се докосват до мъртвец, тъй като докосването до мъртвец води до ритуално оскверняване което изисква една тежка процедура на освещаване, влизане в храма, принасяне на жертви и така нататък. И това обикновено са го правили само най-близките хора от семейството. Исус е свален от кръста, но понеже е свален набързо, тъй като слънцето залязва, а, това е петък вечер, а в, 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 еврейското, а, а, в еврейския календар деня започва при зале слънце. Тоест не започва в 0 часа, както при нас, а на зале слънце. Да кажем към 8, 10. Нали? И понеже слънцето залязва, учениците на Исус бързат да свалят тялото, те само имат възможност да го сложат в тая нова плащеница, която е купена, но нямат възможност да го балсамират, тъй като това е една дълга процедура. Има нужда от това. Тялото има нужда от измиване. Ако сте гледали а, а, филма Страстите Христови, може да се сетите защо тялото има нужда от измиване. Така, Исус е бит, Исус е въргален по земята, Исус е ритан, Исус е лежал на пода, след това е а, а, лежал пред кръста, след това е висял на кръста, потен, укървавен, частици от кожата му са насякъде по тялото му. Ужасна гледка, ужасна гледка. И тялото е трябвало да бъде балсамирано, да бъде приготвено, да му се даде уважително погребение. Това трябва да се случи в неделя първия ден на еврейската седмица. И затова, когато жените бързат за да свършат тая работа, жените винаги вършат черната работа, но Бог им компенсира това, като им дава възможност първи да видят Христа и да станат първите благовестители и да убедят мъжете, които още не вярват и не са разбрали от Писанието, че Сина Божий трябва да умре и да възкръсне. Исус се явява първо на Мария. И в момента, в който и се явява, това е казано в 20-та глава, в момента, в който Исус и казва, жено, защо плачеш, кого търсиш, тя като мисли се, че е градинаря, казва му, Господине, ако ти си го изнесъл, кажи ми къде си го положил и аз ще го вдигна. Още един фрагмент, който може да обегне от вниманието. Защо Мария мисли, че разговаря с градинар? Ами защото е в гроб градина. Защото около нея има благоуханни цветя, които не са диворасли. Там има градина, а ние знаем, че градините не се случват от само себе си. Едно е да видиш една поляна а, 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 обгърната с минзухари или с жълтури, както има тук в нашия край, диво растящи цветя. Друго е да видиш градина пред един гроб. Съвсем логично е да схванеш, че тая градина не се е появила от само себе си, че някой я обработва и я пази. Използвам две ключови думи, които моментално трябва да заведат към Битие втора глава. Та в момента в който Исус извиква името на Мария, тя интуитивно мисли, че това е градинаря. Градина, градинар. Преди няколко години, когато проповядвах на Велик ден, имах проповед о заглавена градинаря. И там ви обяснявах, че в Евангелието на Йоанн имаме идеята за възстановяването на първоначалото. Възстановяването на това, което е било в началото. Така че градинаря в началото е Адам. Нали така? Бог го поставя в градина, наречена Едем, за да я обработва и да я пази. Това е втора глава на битие. Днес обаче бих искал да мислим за следното. Че спасението на градинаря, възкресението на Втория дам на нашия Господ Исус Христос, не означава само неговото възкресение. Но възкресение и спасение на Едем. Не знам дали някога сте мислили за Едем и съдбата му. И не знам дали някога сте мислили, че не само човека, който е поставен в Едем, за да го обработва и да го пази, има нужда от спасение. Но самия Едем има нужда от спасение. Така че ако днешната проповед има заглавие, то заглавието ще бъде спасението на Едем. На Божия рай. На Божията градина. Нека в три основни. Сцени, представете си, като ги, представете си ги като а, отделни епизоди, да ви разкажа историята на Едем. И да ви разкажа, че всъщност спасението в Христа е спасение на градината, не само на градинаря. И, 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 и да ви обясна, че според библейския разказ не може да има градинар без градина. Както и не трябва да има градина без градинар. Спасението и възкресението на едното предполага спасение и възкресение на другото. Но това го е разбирал древният човек. Съвременният човек не го разбира. Ето защо днес, в условията на една екологична криза, за която никой не мисли, но която виси над главите ни, би трябвало да говорим за спасението на градината. И преди да се впусна в разказите си за, за това каква е съдбата на Едем и защо Бог е изпратил спасител за Едемската градина, защо Бог желая да спаси Едем, Нека да ви препоръчам да, да изгледате няколко а, телевизионни сериала, които са финансирани и а, създадени от BBC, които се наричат Планетата Земя. В няколко епизода BBC, а трябва да ви кажа, че това е най-доброто, което кинематографията въобще може да си позволи да говоря за Холивуд, говоря за документалистика от, от виш ранг. В 10-12 епизода а, съвсем скоро се появи а, един нов филм, мисля, че се казва Нашата планета, но така или иначе планетата Земя или нашата планета би трябвало да бъде в заглавието. В два отделни сериала, един правен преди 4-5 години, един правен миналата година, BBC ни показва живота на планетата Земя. Като се започне от водите, солените води, моретите и океаните, сладководните води, езерата, реките, всички сладководни водоеми. След това се мине през всички гори, през всички пустини, през пещерите. Премине се през най-топлите и най-студените кътчета на планетата. Ако изгледате двата филма, а съветвам ви да ги гледате заедно с децата си, защото това са великолепни филми. Просто камера обхожда цялата земя и, и обхожда целият, как да кажа, целият живот на планетата. Растителен, животински, човешки, природен. За да разберете, че в 21 век ние наистина умозрително можем да обходиме планетата и да разберем какво се случва на нея. Последният сериал, който BBC а, създаде, прави нещо различно от предходния, който е сниман преди 5-6 години. Показва на зрителя кои са изчезващите видове, кои са изчезващите гори, кои са ледниците, които се топят и по какъв начин планетата умира. И трябва да ви кажа, този сериал, сериал ни алармира много, много сериозно. Планетата умира с темпове, които никой никога не е можел да си представи. А ние християните седиме тук, комфортно, и всяка неделя слушаме проповед на тема. Кой е Бог, кои сме ние и какво трябва да правим в Него име. Докато в същото време ледниците се топят под носа ни, десетки животински видове изчезват, Жизнените пространства или това, което се нарича хабитат на животни и на растения са окупирани от лоши хора, които зле стопанисват ресурсите на земята, но ние сме спокойни, защото си пазаруваме краставици и домати целогодишно в Лидъл и Кауфланд. В същото време, стола на който седиме, губи краката си. Въпрос на време е цялата система да колабира. И сега въпрос е, кой е отговорен за това? Но не кой е отговорен за рушенето. Кой е отговорен за поправенето? Ние знаем кой руши, нали? Въпросът е, знаем ли кой поправя. И дали в 21 век, когато Земята ни умира, когато ние убиваме с чудовищни темпове и така убиваме себе си, защото тя е нашия хабитат, нали? Ние си задаваме въпроса, какво правя аз, за да го има това нещо. Но искам да ви кажа, дали ще си зададете този въпрос и какъв отговор ще му дадете, ще зависи от един по-важен въпрос, на който първо трябва да си отговорим. Какво прави Бог за това нещо? Какво значи то за него? Повечето от нас имат нужда от една добра морална проповед. Някой да им. Завърти гайките в главата, да им каже, че са виновни за едно или за друго, из чувството за вина да тичат към Исуса, за да си изправят вината. Вижте, такъв тип християнство няма място в 21 век. Ще ви кажа защо? Защото ние сме участници в една планетна криза. И покрива на нашата земя ще ни се срути върху главата. И докато ние християните, си измиваме като пилат ръцете от идеята, че ние не сме виновни за рушената на планетата, че има много по-големи системи, които ние не контролираме и какво че има да става, ще става, всъщност може да се окаже, че не е точно така. И може да се окаже, че всъщност градинара все още има отговорност към малкото, което е останало от градината. Не знам дали някога сте си давали равносметка, но ако гледате други филми, свързани с космос, защото има и такива и аз ви ги препоръчвам. Чудесата на Вселената, отново филм на BBC и друг път съм го препоръчал. Или Космос, два сериала, отново финансирани от големи а, телевизии, които ще ви разходят не около планетата, а във Вселената. И това ще го направи Хъбл, телескопа. Който може да ви разходи в различни вселени, из черните дубки, да ви покаже процесите на суперновите, как експлодират Слънцата, звездите, как се раждат нови галактики и така нататък и така нататък. Та когато човек разгли... види този сериал, започва да разбира, че планетата Земя е райска градина. Защото навсякъде другаде да в Вселената, където окото е могло да стигне, с най-модерната технология, която имаме, има смъртоносни газове. Има тъмен, непрогледен мрак или светлина, която изгаря. Има непрестанни взривове, има непрестанни химически реакции, които създават експлозии, детонации и какво ли друго не. И изведнъж, човек като фокусира окото си на планетата Земя, отихва, успокоява се, вижда зеленина, вижда светлина. Топлината е нормална. Светлината е нормална и планетата е обгърната в една зелена обвивка. Не навсякъде, разбира се, но навсякъде. Дори в най-пустинните региони на планетата, дори в най-студените региони на планетата, дори в най-високите точки на планета, дори в най-дълбоките точки на планетата. Изобилство от живот, който се бори за това, да живее. И ние, приятели, сме лицето на този живот. Ние сме душата на градината. Имаме два разказа за сътворението на земята. Днес ние ще кажем планетата. Древния време не е можел да каже тая дума. Сухата земя. Обитаемата земя. Видимата земя. Създаването на земята и на човека. Първата глава на Битие, която разказва а, а, за така наречения седмоднев, в който Бог твори различни форми на живот, като се започва от най-примитивните до най-сложната форма на живот, която е човека, ние разбираме, че Бог формира сухата земя, извежда от солената вода, заповядва и тя да се обгърне в зелени треви, в плодоносни дървета. След това излиза, а, а, излизат животните първо от водата, после на сушата, после, после а, а, птиците се явяват в небето и накрая Бог решава да направи човека по свой образ и подобие и да го назначи като цар на цялата тая суха земя. Като първото, което му казва е плоди се и се размножавай и овладей земята и владей над всичко живо, което е в водата, което е на земята или което е горе в небето. Като му дава всяка семеносна трева за храна и всяко плодоносно растение. Човека, който е създаден като мъж и жена по образ и подобие Божие, трябва от името Божие да стопанисва и да се грижи за всичко, което е създадено преди Него. И да има усещането, че до някаква степен това, което го има преди него, е създадено за него. Във втората глава на бития имаме различен разказ. В който ни се говори за една пух, за една пуста земя, от която Бог решава да създаде човека. Имаме пустиня, имаме човек изведен от пустинята. И сега, Бог извежда човека от пустинята, вдъхва в, в, в ноздрите му жизнено дихание и човека става жива душа. Това е първият акт на сътворението. Там творение на, на небе и земя ни е спестено. Но, човека е изведен от земята, той е станал жива душа, в този разказ той не е обърси подобие на Бога, той не е мъж и жена. Той е наречен Адам, което означава пръстен. И сега. Бог е създал този човек и почва да се чуди какво да го прави, след като го е направил. Много хора се чуват така за децата си, между другото. Не, не, Бог има идея. Бог има идея. Казва се, че Бог направи от земята, забележете от същия компонент, и за да не съм го условен, нека да ви давам точната препратка. В 8 стих се казва, че Господ Бог насади градина на изток от Едем и постави, и постави там човека. И Господ направи да израсте от земята всяко дърво, което е красиво на глед и добро за даване на храна. Така, първо имаме пустиня, от която Бог прави човек. След това имаме оазис, който е наречен градина. В тая градина се появява зеленената, в тая градина се появяват дърветата. И Бог поставя човека в градината и му заповядва да я обработва и да я пази, като му казва, че там в градината има две дървета. Едното е в центъра на градината, това е контекста, дървото на познаване, дървото на живот, а някъде в страни е едно забранено дърво, дърво за познаване на добро и зло. Малко по-късно Бог разбира, че на човека не му е достатъчно да се радва на поляни и на вирчета, не му е достатъчно да се радва на мандарини и на портокали. Трябва му нещо друго, трябва му нещо, което повече да прилича на него. И тогава, между другото, се казва, че Бог създава животните. Значи това е радикално различен разказ от бития първа глава. В първа глава имаме растителност, имаме животни и накрая човек. Във втора глава имаме точно обратното. Първо човек, после растителност, накрая животни. И най-накрая венеца на Божието творение Ева. Тук жените трябваше да кажат слава на Бога. Обаче за повечето от жените е разпет и петък. Само за мъжете е възкресение. Като че ли. Но идеята е такава че независимо колко са различни в начина по който ни разказват а, събитията, свързани с сътворението на планетата, наречена Земя, и човека, двата разказа са съгласни в едно и също нещо. Всичко, което е създадено от Бога, е създадено за човека. И е поверено на човека. Дадено му е като отговорност. В първия случай цялата Земя, която те първа трябва да се насели и да се овладее, която обаче е пълна с животински и растителни видове и всякакви форми на живот. А във втория случай, една представителна извадка от земята, наречена Едемска градина, който ние наричаме рай, в който има най-доброто, което Бог е създаден, е създал, което като че ли човека ще трябва с усилия да обработва и да пази. Както растителните видове, така и животинските видове. И в двата случая, Човека е благословен и му е дадена отговорност да обработва и да пази. И в този смисъл, не може да има човек без да има райска градина. Това го разбираме, нали? Но отново, не може да има райска градина без да има човек. Сега, втора глава на битие ни е по-интересна. Защото тя съдържа повече пикантерия относно човека, относно начина по който Бог му е казал э, да живее в общение с Бога и да живее в хармония с всичко около него. Във втора глава имаме заповед за това човек да не яде от дървото на познание на добро и зло. Защо? Защото в момента, в който ще яде, Бог ще го убие ли? Не, той непременно ще умре. Откъде идва смъртта? От Бога ли? Човека я създава. Човека я кани. Той я предизвиква. И заповета на Бога е в името на това не Бог да не накаже човека със смърт, а в името на това живота, който Бог иска да поддържа човека, да продължи в името на живота. Да бъде живот, това е думата на Бога, това е волята на Бога. Но има обстоятелства, при които живота може да изчезне. И забележете, за това дали ще има живот или няма да има живот, това не е само в ръцете на Бога. Оказва се, че Той е в ръцете на този, който Той е направил по Своя образ и подобие. Човека, и знаете ли какво се оказва? Че съдбата на Едем се решава не от Бога, който пръв я насажда и я дава като дар на човека, а от човека, на който Едем е дарен. Та се оказва, че трагедията на Адам става трагедия на градината, която му е поверена. Ще ви обясна как, защото нашето съзнание често не стига до там. Понеже ние сме толкова фиксирани в съдбата на човека, че изпускаме градината, в която той е създаден да бъде. В която да бъде човек. Няма човек без градина. В Божите очи това е едно нещо. В Божите очи вечността може да представлява само едно нещо. Градина, човек по образ Божие и подобие, който е в единение с Бога, който го е създал. Хармония между небесното и земното. Само такава вечност може да има. И искам да ви кажа, че Бог не си е представил друга вечност, в която да липсва някой от тези елементи. Но ние сме толкова фиксирани около нашата трагедия, че когато ни заболи зъб, не ни интересува никой, не ни интересува как се облечеме, не ни интересува делник ли е, празник ли е, какво е, що е. Просто ние сме толкова фиксирани около болката, че всичко друго загубва смисъл. Ето това е проблема на грехопадението. Че ние сме толкова фиксирани около болката на грехопадението, че дали има градина, дали няма градина, какво е, що е, нищо не ни интересува. Само ние да сме добре. Нали? Та всички знаем за смъртта на Адам. В момента, в който Бог му се явява и му казва, нали ти казах да не едеш от дървото? Казах ти. Бог не го убива. Бог просто му казва, от пръста си бил взет, в пръста ще се върнеш. Аз се опитах да те предпазя. С други думи. Но ти реши на къде си тръгнал. Ти си тръгнал не към мене, ти си тръгнал към гроба си. Към мястото, от което съм те извел. Човека е изгонен от градината. Очевидно, с подобно поведение той не, няма да бъде добрия стопанин на Божията градина. Нали така? И част от негото наказание е не просто да умре, а да изгуби комфорта на Едемската градина. Та всъщност, Адам става това, което е бил самото начало. Става си смъртен човек. Умиращ човек. Защото неговите действия определят съдбата му. Сега, помислете за този момент. Адам и Ева са изгонени от Едемската градина. На входа на Едемската градина, тя имала и вход между другото. Бог слага а, сера, а, Херовими с огнен меч, който да не позволява на Адам да се върне обратно, нали? И всъщност Адам тръгва на изток от рая в пустинната земя, от която е зет, да, за да се бори с чокарите и тая неблагородна благородна земя, да му оказва същото непокорство, което той оказва към своя създател, да му ражда тръни и репей. Това е съдбата на Адам. Адам умира. Близо хиляда годишен, но умира. Какво са хиляда години, ако си създаден да бъдеш вечен? Нищо. Нищо. Но сега въпросът ми е такъв. Според вас, какво се случва с оная плодна градина, която е между двете велики реки Тигър и Ефрат, която Бог насъди за Адам? Каква е съдбата на тая градина? Някой някога мислял ли е това? Съдбата е много проста. Тя умира. Като стопанина си. И сега ще кажа нещо, което ви моля да запомните. То е важно, защото това е, това е фундамента на християнската идеология. Както тялото умира, когато духът е взет от него. Това ни го казва Яков. Нали? Както тялото умира, когато духа е отделен от него. Така градината умира, когато градинария е взет от нея. Едем умира, приятели. И това е божествена трагедия. Защото Бог я е насъдил. И Бог е искал да я има. Защо възкресението от мъртвите е християнската вяра за вечността, а не живота на душата в ангелско небе? Както вярват повечето от нас. Живота на вечната душа, както я наричаме ние в ангелското небе, е благата вест според повечето от нас. Небето! Небето! Аз продължавам да иронизирам това, защото вижте, когато едно нещо е повтарено и повтарено, повтаряно хилядолетия, то се настанява на мястото на истината, а истината отива в периферията, като че ли никога не е казвана. Някога задавали сте си въпроса, ако Адам и Ева продължаваха да бъдат верни на Бога хилядолетия наред, къде ще ще да протича техния вечен живот? В градината. В градината. И тя щеше да е обработвана и пазена градина. И не само щеше да бъде представител на извадка на цялата земя, а цялата земя щеше да има потенциала да стане градина. Ще ви кажа защо. Защото един отговорен пазач и един отговорен настойник на градината може да вземе семена от семеносните треви, да вземе семки от плодоносните дървета, да обработи Пустинята, да прекара при нея, при нея вода, защото вода извира само в Едемската градина, да направи напоителна система и там в пустинята да, да бликне живот. С чии усилия? С усилията на градинаря, на който му е дадено едно парче и му е казано, твоя свят може да изглежда по този начин. Нали? А всъщност, каква е трагедията на творението според 2 и трета глава на битие? Ами точно това, че душата на, на градината е изведена от тялото на градината. И градината е обречена да умре. Така че, в първата сцена говорихме за сътворението на човека. И това, че той е създаден да бъде в едни райски условия, които Бог му ги е пожелал, и той ги е създал, всичко, което човека трябва да прави, е да ги умножава чрез работа, чрез грижа. Нали? Това, това е смисъла на обработва и пази в крайна сметка. Човека си, древният човек си е представил райската градина като градина, приятели. Днес, между другото, съм ви донесъл един а, а, люляк който съм набрал от дивите полета на, около Стара загора. И виждате колко вида люляк има. Ей там диво растящ. Лилав, розов, бял. Не съм ви донесъл от всичко, което е било дадено на Дам в началото. А, след това виждате жълта акация, пък има бяла акация, пък има лилава акация. И искам да ви кажа, че те не само са изключителни наглед. Охаят невероятно. И когато човек се зарови там в, в, в тея полета, пълни с цъфнали а, а, дървета и, и храсти, изпада в транс. Ама в добрия смисъл на думата. Без да ради молитви като оммм, да се мантрира. В момента в който го види това нещо естетически, в момента в който го померише, той бу, автоматично е в рая. И се чувства райски. За съжаление, ние християните продължаваме 2000 години да заместваме рая, който е конкретен за един абстрактен рай, който често наричаме място, което око не е видяло и ухо не е чуло. И на човешкото сърце не е дохождало. Защото така било писано в първото послание към коринтияните. Но искам да ви кажа, че този текст не обяснява рая, а обяснява чудния начин, по който Христос ще бъде благовестван в света след Неговото възкресение. Проверете си текста, вижте контекста и ще разберете, че няма нищо общо с бъдещото небе, с ангелските измерения на света, с красотите, които на нас те първа ни предстои да, да, да ни се разкрият. Няма нищо общо с това. Просто на нас така не се иска. Защо? Защото много често тръните и будлите от този свят ни карат да искаме да изчезнеме от него. Но искам да ви кажа, тръните и будлите са проклятие, с което Бог проклее рая на Адам. И сега въпросът е такъв. Ако нямаше непокорен Адам, щеше ли да има тръни и будли? Щеше ли да има някой, който да опоручи Божия рай, Божията градина, мястото, където Бог също се чувства хубаво, място, на което идва, за да се види Садам и да, и да констатира какво е засял днес, какви плодове е набрал, какви цветя си е сложил във вазата и дали всъщност това, което Бог е направил като инвестиция, си струва опита. Псалом 8, между другото, тук отново ви връщам към сцената на сътворението. От 3 до 9 стих, това е един фрагмент, който няма да прочитам, времето не ми позволява, но от, от 3 до 9 стих на 8 псалом се казва така, Господи, когато разглеждам небесата, когато видя луната и звездите, когато видя Слънцето, си задавам въпроса, Що е човеката, да го помниш? Онзи, който е гледал филмите на BBC за космоса, и като разбере колко стар е космоса и колко години му дават учените, и колко стари са слънцата, и колко време може да живеят определени неща в космоса, когато измери пространството, на което живее той и пространството, което съществува въобще във Вселената, човек си казва, ами нищо, нищо не е. Що е човека да го помниш? Само, че искам да ви кажа следното. В ума на псалмиста не се е появявал отговора, ами нищо не е човек, че да го помниш. Точно обратното. Следващата фраза е следната, защото ти си го направил малко по-долен от Елохим в еврейски язик, което в Стария завет се превежда или като ангелите, или ще видите с един астерикс отдолу във вашата Библия, защото преводач искал да бъде честен спрямо вас, ще ви каже, че тази дума много често се превежда като Бога, Божеството. И сега, вижте каква е идеята псалмиста гледа луната, гледа звездите и си казва, абе, грандиозни неща, обаче на тях нищо не им е дадено. Освен да светят. И по-надолу се казва така, защото ти си го направил настойник на делата на ръцете си, дал си му всичките говеда и овце, търата, търа, търа, Колко е велико името ти по цялата земя. С други думи, той е псалм не иска да каже човека е нищо, а иска да каже тъкмо обратното. Стойността на човека е много по-голяма от стоиността на всички небеса и на всички небесни светила събрани заедно. Защото само човека е една идея под Божеството. И защото само на човека, който образ и подобие Божие, а той е Псалм презумира тази идея, Бития е първа глава, на него е поверено всичко, което Бог е сътворил. На него. Защо? Защото е като Бога. И в този смисъл човека не е прашинка в Вселената. Човека е гиганта, който е настойник на Вселената. Е, това обръща нещата, нали? И се оказва, че докато ние мислим много ниско за себе си, Бог мисли много високо за нас. И докато ние подценяваме отговорностите си, Бог изисква изключително много. Бог е поверил на човека да бъде стожер на всички форми на живот, които е създал. Питам ви, когато Бог си каза, съжалявам, че създадох човека и реши да унищожи първото човечество, не избра ли той праведен човек? Избрали? В Канука як ли го сложи заедно с, а, а, с а, родата му, с останалите седем? И каза ли му, виж, това е само за тебе. Какво ще правиш после, не знам, спасявай се, човече. Не, не, не. Той човек сто години гради, а, гради кораб. За кой? За едем, приятели. За едем, който се е пръснал. За едем, който е умрял. И той ще трябва да бъде гаранта, че ще останат семена от животните. От птиците, от ривите, ще, ще останат семена от дърветата, от тревите ще има люляк, ще има мизохарчета. Това е човека. Това е човека. И той е достатъчно праведен, праведен да се сети, че не може да има градинар без градина, нито може да има градина без градинар. Това е Библия. Изцяло Библия. И сега. Когато Адам умира, умира ли всичко заедно с него? Умира ли? Разбира се, че всичко умира. В 1 Коринтини 15 глава 19 до 28 стих има един прекрасен фрагмент, който ни казва, както чрез човека смъртта влезе в света. В кой свят? В моя ли? В мене, в тебе, в нас? Добре, природа около нас умира ли? Едем стана ли смъртен? Убихме ли го? Убихме го. Но там се казва така, така и Възкресението влезе чрез човека. И както в Адам всички са умрели, така в Христа всички ще възкръснат, всеки по своя ред. И там се обяснява порядъка. И се казва, първо те, после уния, накрая смъртта ще бъде погълната, за да, Бож, за да Бож, Бог да бъде все, во все. Е сега къде ще бъде Бог все? И в кое ще бъде все? Все, во все. Всичко в небето, всичко на земята всичко в небесния Божия рай, където Бог си живее с ангелите, но и всичко в земния рай, където е поставил човека, своя образ и своето подобие. И в този смисъл, когато Христос възкръсна, когато втория Адам възкръсна, той само за себе си ли възкръсна? Или за всичко, което беше дадено на човека в началото. Всичко, което изпадна от ръцете му. И за тая градина, която се превърна в нещо толкова смъртно, колкото и самия Адам, който трябваше да реши съдбата на всичко живо. Между другото, това не си го измислям, нека да ви кажа, апостол Павел го е разбрал. На него е дадено от това откровение, аз само ви го разказвам по разбираем начин. Надявам се разбираем начин. Чета ви фрагмент от посланието на апостол Павел към римляните. И там, в осмата глава, която е главата на духа, за духа се говори. Духа, плата, пък как обнещите за духа, ходят по дух, как духа изпълнява Божията воля, как плата нищо не ползва. После се говори за това, че ние сме Божи синове, защото Божият дух живее в нас. Дух, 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 дух. И на нас ни се вменява една идея, че Исус е дошъл, останал е човек, дал ни е дух и с този дух ние ще излетиме в света на духовете. Защо? Защото Бог толкова се отчая от нас, че е решил да унищожи градината. Обаче, няма такова нещо. Такова нещо има само за онези, които са вкарали християнството в физическа рамка. Това, че съществуването, вечността ще бъде някъде другаде. Ще бъде в безтелесно измерение, ще бъде в неземно измерение, в ангелско измерение. Това го няма никъде, приятели. И от тези стихове, които вие си въобразявате, че ще бъдат като ангелите, те значат съвсем друго нещо. Там ще бъдат като ангелите в небесата. Въпросът е брака, развода, възкресението, кой на кой ще е мъж, жена след възкресението. Няма нищо общо в това, къде ще сме ние хората. Така че нека, нека четем Библията в контекст, защото това е Слово Божие. И онзи, който взима едно нещо, което Бог е казал тук и го слага там и изменя характера на казаното, е Богопротивник. Защото изменя Словото му. Ти харесваш ли да те, да те цитират в някой разговор и да кажат той каза така, ама това е си казал да няма нищо общо с контекста, в който ползват думите ти. Нали знаете какво значи да се Приначат думите. Те може да звучат по същия начин, но ако се изместят от един контекст до друг контекст, значението е съвсем различно и човек може да каже, а, виж сега, аз имах преди това тук за такава ситуация. Ми Бог постоянно има проблеми с нас в това отношение. Защото ние взимаме думите, казва от тук това, казал тук онова, взимаме го, разместваме го, придаваме му друг смисъл и така нататък. Но да се върнем към текста. Римляни, 8 дума. Чета ви от 18 стих надолу, няколко стиха. Понеже смятам, че сегашните времени страдания не заслужават да се сравнят с славата, която ще се открие в нас. Защото създанието, вижте, евреите не могат да кажат планетата Земя. Те казват създанието. Създанието е небесата и земята. Хашамаим и Ерец. Всичко, което Бог създава в, в, в началото, в, в в първи ден, когато разделя небесата от земята и после облагородява земята, която е пуста и настроена. Думата създадие, гръцката дума космос, означава това. На други места в Стария Завет ще намерите думата Вселената. Ма Вселената за един еврейн от първи век или един еврейн от десети век преди Христа не е това, което Хъбъл ви разказва. Това е всичко тук и всичко, дето е малко над това, дето е тук, където са ангелите и Бог, което се нарича небе и земя. Така че, Павел твърди, защото създанието с нетърпение очаква откриването ни като Божии синове. Създанието очаква откриването ни. С други думи, Едемския рай, който умря, защото човека стана смъртен, който умря, защото му беше взета душата и беше извадена от него, Адам беше изхвърлен от градината и това създание трябваше да умре, защото една градина, която не е обработвана и пазена, умира. Умира. Та всъщност това, което е създадено преди човека в битие първа глава или след човека в битие втора глава, което е дадено на човека като негова отговорност, като Божия воля, умира заедно с нас. Изчезва, защото нас ни няма. Но цялото това създание очаква откриването ни като Божи синове. Тоест Бог да каже на Адам Мой си. Страда достатъчно, върни се. Понеже създанието беше починено на немощ. Не своеволно, но чрез този, който го почини и тук. Разбираме, че той е градинар, дето е изхвърлен от градината, е обрекал градината на смърт. Защото тя му отнета и там вече няма кой да, да, да я обработва и да я пази. Тя подивява. Тя става част от дивата природа. с надежда, че и самото създание ще се освободи от робството на тлението и ще премине в славната свобода на Божиите чада. Понеже знаем, че цялото създание въздиши и се мъчи до сега. И не само то, но и ние, които имаме духа в наченък, и самите ние въздишаме в себе си и очакваме осиновлението си. Тоест, .е. изкупването на нашето тяло. И вижте какво казва апостол Павел. Защото с тази надежда се спасихме. С надеждата, че нищо, което беше създадено в началото, няма да изчезне, защото Адам е бил лош. Тъй като, ако нещо от това, което Бог каза да стане и то стана, изчезне във вечността, отсъства от божествената вечност, означава, че Бог не е достатъчно могъщ да го запаси. Аз не мисля, че родителя би оставил детето толкова крайно да, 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 да щупи някои от ценните неща в къщи, че родителя да каже, край, продавам този апартамент, изнасяме се в Америка. Защо? Защото детето щупи овазата. И всъщност ние това благовестваме, между другото. Това е надеждата с която аз се спасих. Надеждата, с която аз се спасих, е, че ако приема Исус за мой Господ, той ще ми прости греховете и ще позволи на моята душа да живее в най-хубавото ангелско пространство, ако остоя до край. Това беше, Божията, а, това беше надеждата, с която аз се спасих. За вас не знам. Но в Божията църква е така. Първо се спасяваш по благодат, а пък след това се оказва, че като се спасиш, трябва сам да се спасяваш. Бог като те спаси, след това трябва сам да се спасяваш. Ще ви кажа, що? Защото се оказва, че всеки един от нас е не спасяем. И, понеже ние сме щупили вазата, Бог каза, продавам този апартамент, да му се не види тая земя, да му се не знае тая галактика, ще изгоря всичко, ще изпепеля всичко. Толкова е ядосан той, че всичко тук изгаря в миг, а душите на последвалите го Боженно се отнасят в едно незнайно, далечно ангелско небе. Това е вярата, с която аз се спасих. Това ми беше казано. Искам да ви кажа, че това не е благовестието на Исуса Христа. Не е благовестието на Исуса Христа. Благовестието според Исая 35 глава започва с благите вести, които ще бъдат казани на сухата земя, която ще стане място на водни извори. Която ще проистечат потоци, където ще има рогоска, където ще има цветя, на която ще бъде дадена славата на, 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 на най-хубите кътчета от, от Вселената. И тогава, между другото, очите на слепите ще се отворят, куците ще проходят и така нататък, защо? Защо? защото Бог е дошъл, за да избавя. Кой да избавя? Човека. Но не само човека, който е смачкан от болести и който е крив и кривоглед, а и творението, което е станало пустиня заради нас. И според този текст благовестието започва в пустинята. Ето защо Йоанн Кръстител, когато се явява, казва, аз съм глас на един, който вика в пустинята. Тоест идеята, че Божието царство наближава и че Бог сега заповядва на Адам да се покае, започва в пустинята. Защо? Защото защо Бог възстановява целия Божий свят. И заедно с Адам възстановява градината. Защо? Защото градината има нужда от спасение. И когато Исус възкръсва на третия ден, Той влиза в една прекрасна пролетна градина. Вижте контраста. Гореста на кръста, смърта, грозотата, тъмнината. И една цъфнала градина, която въобще не знае, че човека умира. Че света е смъртен. Защото е цъфнала с най-хубавия си цвят и да, най-хубавия си аромат. И в Израел сега на в този сезон, цветята са най-цъфнали и най-красиви, облекли са се в славата си и така виждате, че смърта и живота са едно до друго и във Възкресението на Господ, камъка се отваля, градинаре си влиза в градината и там е първата му среща с неговите ученици. Защо? Защото това е благата вест, че цялото творение ще бъде изкупено за слава на Бога. Все пак ни трябва и някаква етика, нали? с която завършвам. Знаете, че аз етиката я оставям на края, като последна, последната глътка от кафето, тъй като кафето се отаява отдолу и, и най-силно е кондензирано. Най-много най кофе има там, в тая полуотайка. Защо на вашия пастор му е нужно да ви каже всичко това в този ден? Защото Бог възлюби целия свят. Бог толкова възлюби света. А вижте, когато Бог каже света, Той не мисли за мене и тебе. Той мисли за мене и тебе в градината, която ни принадлежи. Той мисли за люляка. той мисли за кошутите, които ражат. И когато Йов, който влиза в спорове с Бога, най-накрая преживява Бога. Първото нещо, което Бог го пита, айде сега, ако си мъж, стегни се през кръста, защото ще ти задам някои въпроси, дето могат да, като ти ги задам, толкова са тежки, че може да пометнеш. Друга дума ня, да си изсипеш. И го пита ти къде беше аз като правих това онова. Ти знаеш и къде е склада на това, знаеш и къде е склада нова. Ма вижте, той не го пита за ангелски небеса. Той го пита за дъжд, пита го за лед, пита го за роса, пита го за светкавици. Пита го за кошутите, които раждат по планините. Пита го за големия кон, който влиза смело в битка. Пита го за полета на орела. Пита го за красотата на полетата. Пита го за страшните крокодили. Пита го за нещата, които Бог в любовта си е създал за вечен живот. За вечен живот. Но този вечен живот може да, да дойде като дар на всички през човека. И в този смисъл, Бог не просто спасява човека. Бог спасява всичко и това спасение минава до всички и всичко през човека. Тук говоря за Божието творение, приятели. Ако спасението е да сме там, в една нетелесна форма, която сега не познаваме, това да върви по дяволите. Това дето е тук. Искам да ви кажа, че в Библията няма друг свят. Няма друг свят, освен този. И Хъбъл ще ви го каже, поне на този етап от време, няма друг свят, освен този. Други е потенциално като нашия. Но когато Марс и Венера влезат в подобна орбита, в подобно разположение спрямо Слънцето, когато получат вода от небесните комети, когато Бог каже да бъде животи на тези планети, и там може да стане това, което е станало тук, но вижте, това тук изчезне ли? Изчезва всичко в цялата Вселена. А Бог е казал да бъде. И ако сте забелязали новото небе и новата земя, не изисква нов седмоднев. Защото нов свят се гради в нови седем дни. Там няма такова нещо. Казва се и видях ново небе и нова земя. Старото премина и море нямаше вече в него. И от престола малко по-късно се чува. Ето, подновявам всичко. Знаете ли кога Бог подновява всичко? На пролет. На пролет. Ето. Това преди два месеца го нямаше. Нали? Обаче днес го има. И всяка пролет ни напомня, че когато Бог изговори дума, всичко се връща към живота. Бог изговори Слово, възкреси своя Син и с него възкреси градината. Но за теб и за мен какво означава това? че да бъдеш християнин означава да бъдеш отговорен към всяка форма на живот. Тук съм си записал няколко неща. Само като сентенции ви дам. Да бъдеш християнин, да бъдеш духовен означава да бъдеш отговорен за всяка форма на живот. Тя е Божия и е сложена в ръцете ти. Ти си отговорен. И въпросът не е кой руши, а дали ти пазиш. Ние трябва да обичаме всичко, което Бог възлюби, понеже възлюби, извика в съществуване. То ще ни съпътства вечно. Ще ни съпътства вечно. Не си мислете, че Бог е създал нов, ноев ковчег, в който в някакви флашки даунлодва нашите души и ги изпраща някъде другаде. Без цветята, без птиците, без животните, по две от тях, за да могат след това да се размножават. Няма такова нещо. Ако църквата е Ноев ковчег, тя е Ноев ковчег символично и алегорично. И вижте, ако ние не съберем целия свят и не го запазим, всички форми на живот ние не сме Ноев ковчег. Ние сме вагабонти, които гледат да си отърват кожите. Така че, това е блага вест. Защо? Защото се оказва, че ония свят започва от този свят. И че ти, който си в Христа, вече си сложен в градината. Защото ти вече си извикан от гроба си. И ти вече си вкаран в същия стар живот, който сега трябва да разгледаш по нов начин. Време е да бъдеш към, отговорен към всичко, което ти е поверено. Да му се наслаждаваш. Да имаш любовна връзка с него. Защото само онзи, който обича, може да запази обичаното от него. И вижте, Бог иска абсолютно всичко да се запази. И накрая, истинския християнин, истинските християни са изключително отговорни към ресурсите на това творение. Към вода, към въздух, към почва, към растения, към животни, разбира се и към ближни. Но искам да ви кажа, че понякога вашия ближен ще е някое животно. На Най-близки ви ще е животно. И някое животно ще бъде по-милостиво към вас, отколкото много хора и тук завършвам с една мисъл, която не е точно за Възкресение Христово, но един философ твърдеше, че колкото повече опознава хората, толкова повече заобичва животните. Нали? Християнската надежда е надежда за целия свят. Така че в днешния ден аз те моля. Грижи се за всичко, което ти е поверено. Искам да ви кажа, има една проста терапия за човека в 21 век. Ако си стресиран, ако си депресиран, ако си отчаян, просто излез от градската среда, напусни панелите, намери едно парче земя, скоро имаш един пост на наш приятел, който е пробвал тази терапия и почни да го обработваш. Уверявам ти, душата ти ще влезе в своята пролет. Ето, това е кризата на съвременното човечество. Това е кризата и на църквата, защото за нас църква е това, а не поляните на язмото. И ние предпочитаме да сме тук, аз да съм с микрофон, околкото да сме там като Исус, който дава реални примери. Вижте кремовете на полето. Как са се облекли. Той е там. Той е в лекционната стая на Бога, на полето, при водите, при тревите. Така че и тая сутрин апелирам. В деня, в който празнуваме Възкресение Христово. Нека знаем, че с Христос възкръсна целия свят. И целият свят, заедно с нас, които сме носители на духа, въздишаме и очакваме изкуплението на всичко. Затова не пропускайте Божествената красота около себе си. Не я хвърляйте в туалетната чиния. Погрижете се за, за малкото, което имате около себе си, за градинката пред блока, за, за, за къщичката ви, за, за начина, по който, по който изглежда вашия бизнес, отпред, всичко е Божие. Ние го декларираме със своето отношение. Не просто сетика а с цялостно отношение към живота. Защото Бог каза да бъде живот и ето стана живот. Христос възкресе се справи. Христе Исус е в днешния ден, в който празнуваме Твоето възкресение, те молим. Помогни ни да живеем като вече възкръснали от мъртвите, както ни е заръчал светия апостол Павел. И ако ние сме умити от водата на кръщението, ние сме получили Светия Твой Дух, който вече е залог, че ние и целият Твой свят, който си ни поверил, поверил, ще бъде изкупен. Благодарим Ти за спасението на Едемската градина. Благодарим Ти за това, че ще нахраниш онези, които са твои праведници, с единственото дърво, за което сме били създадени: дървото на живота, защото онзи, който победи, ще му дам право да яде от плода на дървото на живота което е в Божия рай. Това са Твоите думи. Но докато чакаме този рай, помогни ни вече да го подготвяме с всичко, което правим. Помогни ни красотата и живота да тържествува в нашия живот. А нашия живот е покорен на Тебе и на Твоята воля. Амин.